Cadê? Както виждате, имам си 100 палка. С нея ходя по улиците и спирам двойниците на известните хора. Веднъж вече тази палка ми е влизала в употреба и това беше когато спрях двойника на Вин Дизел. Какво мислиш, че приличаш на Вин Дизел? Не знам, може би и двамата ходим на фитнес. Най-вече забелязах, че може би има наистина някаква прилика в Фейсбук, защото някакво момиче, примерно, прави колаж с моя снимка и негова, слага на стената ми, има 200-300 харесвани и не знам си колко коментара. И това ме накара си мисля, че наистина има някакви неща, които не имаме общи. Иначе като си обръснах косата, защото както всички аз съм имал прически и съм минал през геловете и така нататък, като си обръснах главата, след известно време започнаха да ми казват, че май приличам на някакъв актьор и така се разбрах за него, иначе не знаех преди това. А ти имаш ли негов филм, който ти е любим? Имам, разбира се. Бързи яростните всички гледат това. Е, ние затова сме на картинг. Не може да караме неговите тунингови автомобили, но все пак бледоподобие сме се опитали да постигнем. Доста са удобни тия малки колички. Близките ти и роднините ти как гледат на тази прилика? Радват се. Сестра ми много се кефи на тия неща. Майка ми също знае кой вече Вин Дизел. Мисля, че е доста интересно, че майка ми на 60 години вече знае кой е Вин Дизел, макар че сигурно интересуват много по-различни неща. По-тревиални, по-битови. Да, някакви сериали там. Кажи се пак, ти с какво се занимаваш, какво работиш? И основната ми работа е в една фирма, която се занимава с микроелектроника. Понякога съм охрана в едни казина. Снимам се в клипове. Това най-ново ми харесва. Има допирни точки с Вин Дизел, още една открихме. Работа като охрана. Вин Дизел първоначално е работил като охранител. Няма ли да се пробваш като актьор в надпис или в някой сериал? Ами, доста привлекателно, така сега като го чувам. От теб, но не знам дали бих могъл да се справя с това. Все пак той, навярно, има някакъв талант, който е бил открит по някакъв начин от определени хора. При нас нещата стоят по съвсем различен начин. Аз съм най-обикновено момче.